изтъква топката. Точно тераса! Филинер Лазамелове! 10 секунди след изтичането на минутата, продължение Берое стига до златния си гол. Автор да попадае до Дончо Тарасов. Невероятна радост за публиката по трибуните на градския стадион в Ловеч. Казах ви, че близо 95% от привържениците на стадиона са фенове на Берое. Пенев центрира, удари, това е гол! 1-0, резултатът е открит! Елио Мартинс пронизва вратата на Левски в 16-та минута. Грешка в синята отбрана. На пръв поглед безобидна ситуация от тъч, но пропуск при центрирането не беше покрит. Елио Мартинс получи свободно пространство португалеца. Мартинс в наказателното поле. Удар към вратата! Гол! Мартинс със втори гол! 28-ма минута! И ето, че португалецът отново е в прегръдките на своите съотборници! Какъв ден само за атакуващия полузащитник на Берое! 2-1 за старозагорския тим! 28-ма минута на матча! Георги Андонов! Андонов! Гол! 3-1 за Берое! Златния гол за старозагорци! Гол! Купата е за Берое! Берое печели купата на България! Изключителен успех за старозагорския тим, който ликува в един полупомрачителен матч. Президентът на професионалната футболна лига Стефан Капрало ще връчи купата на България на отбора победител на футболния матч за Лотар Берое.